При нас вече са главният редактор на списание 8 Ганета Сагова, доктор Славян Стоилов, който е лекар на много български експедиции, и социологът професор Иван Чалъков от Пловдивския университет. С тях ще си говорим за светът на бъдещето. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Добре заварили. В коя област, Ганета, да започнем с теб, че си главен редактор на списание 8 и обхващаш повече теми, въпреки че всеки един от вас може да говори по много теми, но коя област очакваш да е откритието на 2018 година? И 18-та? Да. Изненадах ли те? Много скоро, защото. Но лично аз си мисля, че медицината е една област, която ще ни изненадва все повече с много приятни открития. И списание 8, писа за доста интересни теми, които така като едни семенца тръгват да изникват. Тук-там е по-мъничко, но аз вярвам, че това ще стане все по-масово, дай Боже, да няма някакъв похлипак отгоре. Мога да кажа, разбира се, какво точно имам предвид. Кажи, ако имаме време. Едно от нещата, за които точно преди мъничко си говорихме с Славян Стоилов, това е силата на самия човешки организъм да се преборва с болестите, като му се помогне много малко. И има една уникална българка, казва се Албина Фабияни. Тя понякога идва в България. Да, може да я поканите, защото наистина прави революционни открития. Аз бях свидетел как буквално за една седмица хора бяха излекувани от болести като Хашимото. Хора абсолютно без щитовидна жлеза успяха да възстановят дейността. Хора с диабет, не говоря за втора степен, но и при тях нещата много бързо се подобриха. Какво се състои тази малка помощ? Това, което тя прави, е една много мощна детоксикация на организма с помощта на някакви етерични масла, които тя е разработила в клиника в Швейцария. Иначе процесът е на изчистване на организма, така че клетката да може да се освободи от една обвивка, която образува с годините и с начина на живот. Така че, както тя се шегува, да пусне тока и организма сам да се справи с здравето. Докторе, вярвате ли на това нещо? Защото има една теория, че детоксикацията е шмент и капели, тъй като организма сам се чисти, има си черен дроб и бъбреци, няма защо да го мажеме с масла, за да го чистиме. Това е принцип, който е бил в основата на всички древни медицински системи и не е нещо ново. Преди хората да се капсулират в днешно време, това е ставало много лесно и това е била една от целите на, да ги наречем, древните доктори. Това, което се нарича тази помощ или това пламъче и така нататък, се нарича по различен начин в различните традиции. Принципът е сходен, но човека е трябвало да бъде отворен. Тоест да приеме тази помощ. А вярвате ли, че 2018 медицината ще ни зарадва с хубави открития? В нашата сфера, като изключим нашите ограничени ресурси тук в България, нещата върват много бързо. В сферата на медицината имате предвид? В сферата на медицината. Другите не ги коментирам сфери, но всеки месец имаме по някаква новост, която много бързо отваря нови пространства. Въпросът е, ние имаме ли достъп до това, имаме ли желание да се занимаваме и така нататък. Имаме прекрасни колеги тук в България, които се занимават с най-новите неща в западната медицина. Става дума и други, които се занимават много задълбочено и прекрасно с тъй наречената източна медицина, като този термин не е точен сам по себе си. Професор Чалъков, според вас, къде гледаме в бъдещето като открития? Може би към космоса все пак? Аз бих казал, колежка каза за този похлопак, ако го няма похлопак. Бъдещето зависи до голяма степен доколко не просто ние като индивиди, а и като система позволяваме това да се случва. Вижте Латинска Америка. Почти 100 години нищо особено не се случва. Тръгнат пак. Там има един много лош възел от традиционни елити, които са изключително егоистични. Население, което не може да се пребори за независимостта си. Малко свободни хора. И общо взето иновации стават на няколко места в света.
И както показа ние с комунизма, може да се тръгне след един старт на догонване към един французи го нарече технологично замразяване. Последните десетилетия на просто вижте Русия, паднаха няколко спътника скоро, продължава да използва ракети от дизайн от Королев от 50-те и 60-те години. Докато Елон Мъск видяхте какво направи. И същевременно аз бях в щатите, ако отидем на космоса миналата зима, понеже ми е хоби, ние всички сме, както се казва, деца на Гагарин или пък те се наричат сираци на Аполо, защото след тая програма, през 3 години, всеки месец, на всеки няколко месеца кацва на Луната, се очакваха след края на 70-те да са на Марс, след това нататък, и изведнъж нас се паркира на земна орбита и 40 години нищо. И всъщност свободните хора от Америка, още в края на 80-те години казват баста не по този начин. И тръгват сами. Аз се срещнах с един изключителен човек, Джеф Грисън, който е бил на такава позиция в Intel в средата на 90-те години и казва, ако не аз, кой ще занимава, ще направи нещо в космоса и напуска Intel. Неговите началник казва, чакай, ние те готвим, това е Intel 95-та година, преди да стане това, което е Intel. Нали? И той се обича на повече от 20 години изключително труден живот, с няколко съмишленици, в резултат на което неговата фирма Higgs успява да разработи двигател ракетен, който е като автомобиля. Включваш и го изключваш 2000 пъти. Докато и казва, руснаците и НАСА тръгнаха по една линия, където ракети двигатели са изключително скъпи, работят 10 минути, няколко минути след като ти трябва да свърши работа и всеки път еднократно. И тези пробиви са правени от няколко души в малки общности, напукна всичко и бъдеш се кове там. Проблема е, че ако ние ги захлупим тези общности, и сега тук Тръмп каза, регулациите убиват, аз съм до някъде съгласен с него. Ако новите енергийни източници могат, в смисъл да направят фотоволтаиците още 2 пъти по-ефективни, въглищата ще се умрат сами. Както на времето кремъка и мета са умрели от идващо желязо, така и това ще умре. Въпросът е да се намери баланса между подкрепата на общности. Космос, аз бих казал, следващата година, след няколко седмици, най-после ще имаме тежка ракета 50 тона в орбита, която е способна да изнася и Елон Мъск, може би до края на месеца, ако всичко е успешно, ще изпрати любимия Тесла Ростър до вечно около Марс. Това е началото на колонизацията на нова планета. И когато казахте колонизация, трябва да направим много голяма разлика между изследвания и усвояване. Защото изследванията са нещо, комунизма беше границата на това нещо. Когато вие изследваш, вие сте в една мрежа, където някой ви казва какво да правите, не може да поемаш риск. Колонизацията са това, което прави пари, което е устойчиво. Вижте какво става на Антарктида. 50 години, ако континентите Европа, Америка спрат финансират, там те ще измът буквално за един сезон. Някой трябва непрекъснато да налива пари, за да може да изпраща едни хора да си гледат. Това е голямо удоволствие да правиш наука. Аз самия съм правил изследвания и знам какво е. Но какво се връща? Това, което се връща, е много ценно, само след 50, след 30 години, а в един момент трябва да дойдат хора, които make money, които искам да го направят това. И всъщност Америка е направена от тези хора, които са на фронтия, които всъщност... Добре, да ви попитам, всъщност това ли е бъдещето? Да гледаме към космоса, да се опитваме да търсим спасение за хората на Земята, които тук унищожаваме това, с което разполагаме на Земята, като източници, като природни богатства, като климат. Това е голямото безумие, да, защото представете си ние какво, ще се качим на един кораб, ще избягаме някоя друга планета, където също по същия начин ще унищожим. Това е абсолютно Стивън Хокинг го казва, до 100 години, ако не се изнесем от тук, умираме. Нали? Ами аз честно казвам съм оптимист. Не знам какво ни харесват на Земята. По-скоро вярвам, че хората все пак ще имат... ще помислят и за себе си, и за Земята, защото има такива хора и стават все повече, които започват да обединяват тези умове и да мислят. И даже имахме едно интервю, се спомням, в списание 8 с Герт Ленард, който е един от 100-те най-влиятелни хора в света. И той каза, че до 20 години абсолютно ще забравим за нефта, ще забравим за въглищата и той е абсолютен оптимист, че Земята ще бъде спасена. Говорим за това замърсяване, което в момента го виждаме. И много други умове, слава Богу, вярват в това и аз съм оптимист. Докторе, вие ходите непрекъснато на експедиции с български
български такива учени. Какво виждате вие там? И не само с български учени. Съгласни ли сте с това, което Ганета казва? На българските учени им свършиха парите и предимно ходят с чужди експедиции. Така ли? Да. Ами ние в нашата професия неправилно ни наричат, че сме песимисти, ние сме реалисти. И в оригиналните закони на Мърфи има един такъв интересен абзац, когато той казал, че нещата могат да бъдат по-лоши от това, което е в момента. Един негов приятел се обърнал и му казал, този оптимист може. Да. Изчистването на земята или запазването на живота не може да стане с насилствени мерки. Не може да стане с декрет на ООН, на ЮНЕСКО, някаква си група в Париж и така нататък. Това е голямата разлика на мисленето на изток и на запад. Ако ние не започнем от себе си, а когато човек е в хармония, в баланс, той дори няма и да боледува, защото няма от какво. Това трудно се постига в такава безумна ситуация, както е да речем в нас, но може. И ако ние започнем от себе си, то всичките неща ще се наредят от само себе си. Няма да има болести и няма да загине земята. А ние започваме наопаки, излиза някой, пише някакъв декрет, който никой не го спазва, разбира се. Това не може да стане отгоре надолу, а трябва да стане отдолу нагоре. Поне в човешкото здраве е така. За да си здрав, и ти трябва да се включиш в процеса на оздравяване. Не може хората да чакат от нас, влиза в кабинета, дава му вълшебно хапче и той става здрав. Няма как да стане. Когато си говорим за това, че сме замърсили и продължаваме да замърсяваме Земята и търсим поглед към колонизация на друга планета, вероятно Марс ще бъде първата, защото това наистина е нещо, не говорим за бъдеще, говорим за настояще, защото хората вече тръгнаха към Марс почти. С единия крак сме там. Обаче, междувременно замърсихме и космоса, защото космическия буклук, който сме оставили през всичките тези години, поне около орбитата на Земята е толкова много, че на нас сега ни трябва регулация, колкото и да не харесвате, професоре, тази дума, трябва ни регулация за това всеки, като си изстреля нещо, да си го прибере после, а не да си обикаля там из космоса. Значи регулациите са това, което на времето американците казаха на Европейския съюз, когато трябва да се въведат регулация за криптирането на данни в банките. Тогава се конкурираха няколко технологии. Европейския съюз избърза и прие една регулация, в която фиксира една от технологиите като добра и на нея основа. Американци казаха не, още не са озрели нещата. Ще изчакаме фирмите сами да се оперят и да видим коя технология са. И тогава идва регулацията. Тоест в един космическия буклук той расте, но ако знаете, преди 3 години или малко повече Китай се разруши с ракета един от своите спътници, което създаде 7000 обекта допълнителни и цяла една отрязък от орбита е затвори. Значи, и всички го осъдиха като вандалски акт, защото така не се прави. Ако няма подобни вандалски актове в орбита, такова поведение, нещата не са чак толкова тежки. В момента се проектират те наречени космически влекачи, където отиват и го вземат и го... Космически какво? Влекачи, които отиват, най-големите такива могат. Но това, което става в момента, аз искам да обърна внимание и на нас. Люксембург е най-богата европейска страна в пътя над пътуващи. От няколко години интензивно променя законодателство и в нея вече са регистрирани половината от водещи космически фирми. Вие казахте Марс, всъщност преди Марс ще бъдат астероидите. Има 2 фирми, Deep Space и Планетарни ресурси в щатите, които целят и преди година и половина Обама, малко преди да прие закон, в който каза, както на времето, който стъпи на един астероид, ресурсите на този астероид са в негови. Има астероиди, които са големи скали от няколко милиона тона, които са почти изцяло злато, платина, сребро, ценни метали, но най-голямата ценност на космоса е водата. И първите мини ще бъдат на Луната, където всъщност има в полюс лед, който се прави на гориво, водата, знаете. Нали? И няма нужда да изкарват те основен материал, като гориво и в орбита. И Люксембург прие законодателство, в което казва, че бъдещето на нас е в космоса, защото тези ресурси са буквално на една крачка. И с новите, ето Елон Мъск намали 8 пъти цената на 1 кг в орбита, благодарение на което Булсатком вместо да плати $400 милиона, плати само 60, нали, за да си изстреля своя спътник, даже по-малко в орбита. Така че това се отваря
И това, което най-новото е в бъдещето, оптична минни работи, оптично мин добив на какво означава. Значи, един американец луд, нас му дадаха няколко милиона, вие пакетирате в една тълба една скала и със слънчева енергия фокусирате, изпарявате, и смуквате газовете и ги филтрирате и си получавате каквото. Без никакви... И това може да се роботизира напълно. Тези неща, както каза една от малкото големи иновативни фирми United Launch Alliance, който е междуборен хирург, казва се, ето тук на една разстояние. Аз на моите студенти искам да една метафора да ви кажа. Гравитационен кладенец. Значи ние в котел, дядо ми има един кладенец 15 метра и някой път трябва да се чисти. И 15 метра, като погледнете, не го и знаете какво е, нали? Това хлъзгало. Нашия кладенец е 9 км в секунда. Много тежък да е. На Луната е 2, на Марс е 4. Тоест в момента, в който ние се научим да излизаме от този гравитационен кладенец лесно, всичко друго не е на една ръка на стояние, на няколко дни път. И тази нова икономика, тя ще взриви. Аз съм учуден, защо много от моите колеги социално учени и други не го виждат. Това е също като в навечерието на когато и испанските галиони започват да пренасят среброто от Новия свят и тук европейската икономика се побърква. Сега гледаме по същия начин на космоса. Ние чака, правим чудеса от храброст, страхотни учени, креативност, творчество, само за да отидем на някакъв астероид и да изкопаем златото там и си го донесем тук. Това ли е целта на всичко? Да докараме още една купчина злато? Знаете ли, както каза Грисън, ние не можем да мислим повече от 10-15 години напред. Оттам нататък е работа на тези, които ще отидат там да го мислят. При това няма да са учени. Науката е джобен инструмент. Едно остро нож ще да режете по-добре. Преди това трябва хъс и кораж да поискаш нещо и да го направиш. Тук ще ви прекъсна, за да пуснем един репортаж за това, което и вие говорите. В случая става дума за изкуствено слънце, което е едно от постиженията на 2017 година. Беше издигнато недалеч от Кьолн и за сега грее успешно. Какво е бъдещето му и ще бъде ли засенчено истинското слънце? Вижте в репортажа на Биляна Бонева и след това продължаваме разговора. Нека бъде светлина. Поне в Юлих. Германското градче, където изгря изкуственото слънце. Създаването на земно подобие на звезди отдавна е предизвикателство за учените. Правени са много експерименти. Германски научен екип обаче успя да създаде най-голямото изкуствено слънце в света. Изградено е от 149 прожектори и когато всички са включени, се получава 10 000 пъти по-интензивна от естествената слънчева светлина на Земята. Системата работи на принципа на лещите. Слънчевата светлина преминава през огледала и се насочва към определена точка. Когато всички прожектори светят в една точка, тя се нагрява до температура 3500 градуса. Така се постига ефекта на слънчевото греене. Но изобретението не е самоцелно. Надеждите на учените са от него да се произвежда енергия. Вземете, например, района от Централна до Северна Африка. Те се нуждаят от електричество, когато няма слънце. Така че този уред може да им осигури електричество. Светещо слънце през нощта. Защо не? Възможностите на уреда са много, но крайната цел на германските учени е с него да произвеждат водородно гориво. Надяват се да получат водород от водни пари и ако успеят, тогава ще започне промишлено производство на изкуствени слънца. Ние сме изследователски институт, работим усърдно, за да разработим технологии и се надяваме инвеститорите и хората, които вземат решения, да осъзнаят значимостта на тези технологии и да ги използват. Вероятно след години на Земята ще има десетки изкуствени слънца. Но това не означава, че истинското ще залезе. Според германските учени, изкуствените звезди ще чертаят бъдеще, в което хората ще търсят чиста и достъпна енергия – светлината, а не под земята. А вглеждането в естествения източник на светлина и топлина за планетата ни винаги ще вдъхновява този процес. Връщаме се в студио. От изкуственото слънце към изкуствения интелект чуда дали да не обърна разговора Ганета. Да, интересна тема. Ние имахме тема на брой и затова даже с така леко предизвикателно заглавие Роб или Робок. Защото се смята, че 2045 година може да се стигне до този етап в нашето развитие, в който изкуственият интелект ще бъде по-развит, отколкото нашия собствен.
И в този етап не се знае на къде всъщност ще тръгне човечеството, но то със сигурност няма да живее по същия начин, по който живеем днес. Тоест, това е така наречената сингулярност, за която има и институти, и университети създадени. И със сигурност ще бъде интересно на бъдещите поколения. Това нещо ще се случи съвсем скоро, няма даже да го чакаме съвсем много дълго. скоро, да, съвсем скоро. Очаква се, че буквално до 20 години ще има много голям пробив, в който вече машините ще могат да работят с интелект, който е почти равен на човешкия мозък. И нещата там вървят в една експоненциална крива, която толкова бързо се развива, че даже ние не можем да осъзнаем как се случват нещата. Аз прочетах точно обратната теза, че малко преувеличаваме това колко бързо ще навлязат роботите в нашия живот и че не е толкова лесно и разбира се, не всичко могат да заменят. Защо за пръв път тази година робот победи човек на играта Го, което се смята за път към превес на изкуствения интелект. 5 пъти бие шампиона, а 1997 година Гари Каспаров беше победен на шах. Така че нещата наистина вървят в тази посока. И има един много известен футурист, Рей Кърцуел, се казва, който, за съжаление, всичко, което е казал до този момент, се е сбъднало. И той какво казва? Нещо лошо ли казва? Той примерно е познал, че точно 97 ще бъдем победени на шах, че след няколко години ще бъдем победени на играта Го. И той всъщност казва, че след време, за съжаление, ще бъдем победени и от интелекта. Ще можем да говорим за Някои учени казват, че това е лошо. Това зависи от нас. Ники Телалов, един прекрасен фантаст, направи при нас брилянтен материал, в който всъщност той обясни, че дали ние ще създадем едно чудовище или ще създадем някой наш приятел, който ще помогне на цялото човечество и на Земята, буквално се зависи от хората, които създават тези машини, от този софтуер, който ще бъде в тях внедрен, защото те ще бъдат наши копия. Хората са и добри, и лоши, т.е. копията ни ще бъдат такива. Въпросът е, че тези роботи всъщност няма да могат да заменят изцяло човека, защото няма да могат да бъдат креативни, няма да могат да творят. Смята се, че дори неокортекса ще бъде създаден и те в един момент ще имат и чувства, не знам. Доктора, какво смята? Това за изкуственото слънце, този материал, който огледахме, е живо доказателство за това, че рано или късно духът ще бъде изпуснат от бутилката, защото статистическата грешка е задължителна. Нямаме 100% защита никъде. Чудите се защо хората правят изкуствени слънца? Явно този юнак, който говореше толкова гордо за изкуственото слънце, който ще свети през нощта, не е чувал изобщо термина биоритъм човешки. И Нобеловата награда тази година. И когато това се случи, и се наруши по този начин през нощта да свети и през деня, всичките биоритми, от които е изградено човешкото тяло, ще бъдат нарушени. И най-вероятно този ще пострада първи и после ще трябва да го лекуваме. Така или иначе, имаше едно време една гатанка, за която преследваха. Тя вероятно продължава да е актуална. Мъничко и черничко седи и чука на нашата врата, що е то, нашето светло бъдеще. Така че няма как, тъй като не може да се спре този процес, в един момент духът ще излезе от бутилката и няма как. Кажете, професор Чулов, как ще се промени бита ни и колко скоро с навлизане и развитие на този изкуствен интелект? Има един друг също, Ник Бостън, който създаде института за изследване на бъдещето в Лондон. Значи той също предрича подобни светло бъдеще. Мрачни неща, защото роботи идват и значи вие казвате, те нямат креативност. Проблема е, че те вече се учат, всъщност те, които ги създават, не знаят накрая какво има след определен брой цикли. Значи, представете си, те създават статистически разни фалшиви неща и ги тестват. Това, което не работи, го твърдят, но малкото, което работи, го включват и така самите те се обменят. И аз се спомням, когато бях млад социолог в края на 80-те години, почнах работа в завода за компютърни памети в Пловдив, взе за паметящи устройства. И тък му бяха внедрили една линия с тези стругови цифрово програмно управление, които сами се сменяха инструменти и правиха една сложна инструмент. И старите стругари, които си го прехвърляха, гледаха
И тогава всъщност целият процес се разли на една малка група програмисти, които го... И ние абсолютно елементарни момичета, които слагат детайла и го вадят готовия. Нали? И това беше края на 80-те години. Това е процес, който сега се е превърнал. Тази зима ходих да тествам Тесла. Аз записах теб, нали? И не ми дадаха да я карам, но половин час ме разкарваха с нея. И значи Тесла, тая електроавтомобила, той не е кола. Значи ние си мислим, че е кола. Но аз тази сутрин бързах от Пловдив. Значи той има автопилот. Още като тръгнах той казва, ето сега аз се оттеглям. И в следващия половин час Тесла ускоряваше, спираше, изпреварваше сама. И всъщност той автопилот, той е тъкмо такъв тип робот, който идва се и през нощта може да се апгрейдва, нали, и така нататък. С Тесла вие може да изпратите детето си на детската градина и на училище, да вземете тъщата от летището, в това време да се върши нещо, или аз бих работил през това време, а тя да ме докара тук. И Елън казва, че в следващите 20 години може би няколко десетки милиона шофьори ще бъдат освободени. Тоест роботите идват, преводачите изчезнаха с Google, вече все повече. Цели професии на бели екички ще трябва да дойдат. Водещи на предаване, дали може от това не е обаче. Преди малко видяхме един хубавия робот София. Той би могъл да води чудесно предаване. Да, и проблема с роботите е това разделение, което при нас европейците, казвам, се случи преди 150 години. Ето ние медицината до ден днес говорим за тяло, организъм и душа или психика. Значи ние съвсем обществото, инженерите правят джаджи такива. А всъщност ние хората винаги живеем в хетерогенни общности. Ние сме несъвършени същества и технологии са това, което ни закръгля. Добре, какво ще правим ние хората, когато голяма част от нещата ще се вършат от роботи? Професор Чалъков казва в едно свое прекрасно интервю за списание Тренд, че това може да ни докара комунизъм по Маркс, защото всеки ще получава... Ама това има две страни. Да. Защото когато, аз не мога да кажа, вие получавате Universal Fellowship, универсална стипендия, 1000 евро, като навършите 18 години. И сте свободни да правите със своя живот, каквото искате. Какво следва от тук? Как ще ги възпитаме те да са мотивирани да работят като тези, които създадаха новите космически ракети, 20 години без ясен изход? Ден след ден, с ниски заплати някой път на граница на оцеляването. Или пък просто като ни удоволствия, хедонистична. Това е големия проблем. Комунизма има две страни. Доктор, спасението къде е от всичко това? В креативността, в творчеството? Спасението е да помислим и за душата, да помислим не само за техническото развитие на нещата, ами да помислим за това, че това, което от нас ни прави хора, е всъщност, да, нашата креативност, нашата душа. И Славян много добре отвори въпроса за изтока, където всъщност обръщат сериозно внимание на тези неща. И ако ние успеем да обединим и двете неща, и техническото развитие, развитието на нашата духовност, на нас като едни морални същества, тогава нещата, според мен, биха вървяли в една добра и светла посока, а не в най-малка черна точка, която се задава. Това е назад към Памир, така ли? Памир вече няма нищо. Като се отворят вратите и се даде всичко, следва една голяма самота. Значи, образованието не може да ни подготви за това, което се случва, ще се случи след година, 2, 5 или 10. Това, което аз съм учил като студент, вече се счита за тотална изостаналост в нашата професия. Добре, какво трябва да учат сега децата, за да могат да бъдат подготвени за тези чудеса, които, примерно, говорите тук, че след 20 години съвсем различен свят ще живеят? Преди 20 години светът беше съвсем различен вече. Аз напоследък все повече говоря с притчи, вероятно се отклонявам, но ментално в моето битие, но аз не помня всичките ми учители, но помня моята учителка по история, която не казваше цар Симеон умрял на 27 май 1927 година, а казваше защо това и това се е случило. Помислете и утре ми кажете. Помня един от моите асистенти, който седеше на един изпит тежък, аз беше ми любопитно и се бях подготвил добре. Накрая той започва с удоволствие да ми задава все по-тежки и по-тежки въпроси и накрая ме заби с един въпрос. И аз не можах да го отговоря. Той каза, вече имате 6. И аз го питам, добре, доктор и така нататък. Какъв е отговор на този въпрос? Каза, ето това, ти ще трябва да го разбереш следващите години. Тоест, образованието трябва да подготви тия хора да искат да търсят. Аз ако през деня не прочита поне една статия по моята професия,
значи деня не е добър. Но мен са ме научили да търся. И това, което може би трябва да въведем, е това, което Любов Костова предложи и внимателно изложи и при нас, е час по добродетели. Час, в който да си напомним, че ние трябва да живеем като едни морални хора, да бъдем добри, да се обичаме, да се уважаваме. Нещо, което все по-трудно го чуваме и го виждаме. Дай Боже да се случи. Това изглежда като добри думи за финал. Но имаме един репортаж, Да. който трябва да изгледаме сега. Много интересен. Холивуд отдавна гледа в бъдещето, но може ли добавената реалност да замени истинската? Вижте отговора на носителя на Оскар Владимир Койлазов пред Айше Сали. Да създаваш изкуство между въображението и реалността, с технология, която не позволява да разбереш къде е границата. Едно задаване на формулата и пътешествието във времето започва. На екрана се появяват типични битки или герои от бъдещето в основата на развитието на киното. Дължим ги на Владимир Койлазов. В началото на годината компютърният програмист попадна под светлините на прожекторите от Лос-Анджелис до София, заради Оскара, който спечели за технология, създадена от неговата фирма. Срещаме се 10 месеца след медийния шум, а Владимир вече е добавил още успехи към най-престижната статуетка. Тази година по-големите може би са Красавицата и Звяра, който в момента мисля, че най-успешният филм за тази година. Всъщност Звяра е правен изцяло с нашия софтуер. Понеже той е целият покрит с козина, трябваше да допишем едни неща в нашия софтуер, за да може да изглежда по-реалистично козината. Друг филм беше Пазители на галактика, втората част, която излезе. И сега напоследък Тор Рагнарок, който излезе също полза на нашата програма. Формулата за добавена реалност носи името V-Ray. Съществува от 14 години, а усъвършенстването във времето я прави по-бърза, по-лесна за употреба и по-достъпна. Общо взето сме стигнали в положение, в което с компютър може да се пресъздаде изображение на почти всичко. Това, което се смята за върха и за някаква, може би някакъв вид крайна цел, е да се покаже истински дигитален актьор. Има такива опити в предишните, примерно в Rogue One миналата година, имаше изцяло компютърен герой, генерал Таркин, но още не сме стигнали, тази цел още не е постигната. Според мен това до някъде се губи от цялата работа, защото все пак истинските неща изглеждат истински. Не мисля, че виртуалната реалност е някаква цел сама по себе си, главно защото хората имаше вече такъв период, когато виртуалната реалност беше голям бум. Всички искаха да правят неща с виртуална реалност. Сега малко позамряха тези неща. Хората се усетиха, че има истинска реалност, която е по-важна. Погледът на Владимир Койлазов към бъдещето сочи към следващата му голяма мечта – използването на невронните мрежи и изкуствения интелект в света на седмото изкуство. Нещата, които в момента се правят ръчно и на ръка, примерно когато трябва да се анимира някакъв герой, това е много трудоемка работа, защото трябва едва ли не за всеки кадър да се някой на ръка да определи положението на различните мускули, които определят формата на лицето. И когато този герой трябва да говори, примерно, това е много работа, за да се раздвижат устните, очите и всичко по правилния начин. Може да се направи така, че да се обучи една невронна мрежа, на която просто да й се даде текста, който трябва да го произнесе този герой и тя да си измисли останалото, цялата анимация да я направи. А дали добавената реалност ще стане реалност? Отговорът на въпроса ни връща към нас самите. Докато хората притежаваме способността да виждаме несъвършенствата, ще съхраним и реалността. Сега в истинската реалност се връщаме, но поглеждаме отново към космоса на финала, защото американската компания SpaceX, както вече стана дума в нашото предаване на Илон Маск, планира да изстреля през януари електромобил към Марс на борда на най-мощната си ракета. Мисията ще бъде озвучена с песента Space Oddity на Дейвид Бауи. За това и парчето, с което искаме да си кажем довиждане на изтичащата година е това. Пожелавам ви хубави празници и една по-добра година. Довиждане.